с мама играем заедно за много игри. Работим в проекта Бързи герои вече четвърта седмица. Децата много се вълнуват, много харесват и с нетърпение чакат часовете, в които ще работим. Знаят абсолютно всичко, на кой телефон трябва да се обадят, какво да кажат, когато някой близък има симптоми на инсулт, и вече знаят какво означава 112, че едната страна на лицето увисва, че едната ръка загубва способност да работи и че двете устни не могат да говорят. Бях учудена първоначално от сериозността на темата, която трябва да разглеждаме с ученици от първи клас, но след това бях изненадана от начина, по който е поднесена. Тя е поднесена по много достъпен, лесен и атрактивен за децата начин. За нас това е нещо ново, но ние сме много очаровани и така приятно изненадани от това, което получаваме, и децата се чувстват много приятно, въодушевено. Освен, че учим и се забавляваме, децата също подхождат с голяма отговорност към информацията, която научават, и знанията, които трябва да имат, за да са истински бързи герои, да могат да потърсят веднага спешна помощ. Проектът Бързи герои е една прекрасна програма, която ни показва, че можем заедно с децата да помогнем на своите близки. Децата приеха програмата с голямо въодушевление. Трябва да видим трите симптома, които са слабост в едната ръка, да говориш грешно, личието не може да се мъне, не може да се движи, и тогава трябва да звънем на 112 и да кажем името, адреса си и симптомите. Програмата Бързи герои 112 няма аналог в България и тя учи цялото ни общество на жизнено важни знания и умения, които от своя страна ни дават повече време с нашите най-близки възрастни хора. Преди това знаех, че е важно да се реагира бързо при инсулт, но след Бързи герои 112 синът ми ме научи, че ако се повика бърза спешна помощ в рамките на 3 часа след появата на инсулт, има 90% шанс човешкият живот да бъде спасен. Децата са много въодушевени. Всяко дете иска да бъде добро. Всяко дете иска да бъде силно. Всяко дете иска да бъде герой. И тази програма му дава тези възможности.